обсъдим заедно заплахите срещу националната сигурност на Република България. Час по-късно Кирил Петков дойде в парламента. България е суверенна държава и отдавна сме направили своя избор, ставайки член на НАТО. Вашингтонският договор не предвижда втора категория страни членки, за които колективната отбрана да се прилага избирателно. От Демократична България подкрепиха коалиционния си партньор. Ние от Демократична България ще подкрепяме в рамките на управляващата коалиция усилията на правителството за развитие на нашата принадлежност към НАТО, включително на Съвета по сигурност към премиера, и ще бъдем наистина в подкрепа на всички тези усилия на правителството. Вместо да... Боже, то днеска страшни, но и не страшна работа, бе, братко. Ама тука, как сме евроориентирани. Оле Боже, как сме членове на НАТО. Оле Боже, как искаме да духаме на американците. Майко, ама те се изказват всичките партии. Оле Боже, те ще ни спасят. Идиотите ще ни спасят. Абе, момчета, дай да са баламосваме. Дайте да си говорим като хората. Дай да са баламосваме. Сега, да, България, окей, взимате от американците пари. Продължаваме промяната, взимате от американците пари. Момчета, айде дай да се стегнем малко, човек. Вие сега в момента заличавате 6 милиона души, защото казвате, че било нещо си там. Значи, като запука войната тук, като запукат ракетите руските, нито пандемия ще ви интересува, нито нищо, нито икономика. Ма бюджет ви вземате сега 4-5 милиарда там, вземате назаем. Значи Франция, те се обатачи с Америка. Те се обатачи след Втората световна война, нали? Не сега в момента прави също, ама те ни обатачват през годините, нали? 30 години да се реш на едно място, няма как да го изчисти за 3 дена, нали? Ние заради това не очакваме много от тези младите момчета и т.н. Сега, има и ни хора, примерно такива не точно националисти, но хора, които си спомнят старото време. Аз пак го помня, аз съм 78 година до 89-та, докато падна комунизма, Берлинската стена, помня всичко, нали. Гледал съм го по телевизора, на един Велико Търново гледахме, аз съм минал от всякъде. Но не съм станал богат. Аз съм едно бедно копеле. Едно бедно копеле съм и за човека аз се издържа семейство. Но няма значение. Защото ако ни запука, примерно войната, и те сте ги настроили тези къщи, както вие вървите по този път. И те сте ги настроили тези къщи сега в момента. Аз много ще се радвам, защото тая държава трябва да се изчисти коренно. Много ще се радвам, тия всички милионери де сте. Всичко де сте инвестирали, да се изпукат с едни ракети, защото повече от 4 часа не давам на Русия да ни такова и да ни превземе още 2-6 часа. За 6 часа България няма да има. По принцип говорим, по принцип. Ти си викай американци, викай канадци, ако щеш байко и викай. На майка и путката викай. Че идите коя? Защото Америка на тяхна територия не води война. Води на наша. Какво са казали руснаците? Днеска гледам новините, сега в момента и гледам. Мъчи са тук да пускат някакви 10 лева, няма 10 лева. Тук един слон гледам сега. Значи бъде има коя за слон. Ще ви кажа що. Радвам се, че съм нямал пари да инвестирам в къщата си, защото тя се унищожи. Не сме близо до рухване. Във война са печели само едно. Пари. Печелят пари, ако има индустрия. Ако някой ти се е обадил и казал, гледай сега, ние почваме война, прямо в Америка, в случая както я почваме война и дай да видим да правим дола, примерно за М16. Обаче те прямо ще звънат на Германия първо. Окей, how are you? Oh, I very well. What you make now? Oh, make the one. What you make? Понеже кризата се усеща много в Америка. Те са обещали на хората нещо, което го няма. Нали? В момента го няма. В момента обещали са на хората там, нали, там весело, светло и бъдеще и т.н. Нали, дават им кредитни карти по почте, дават им всичко и всеки се е набутал. Както и такова в България. И са
или както и да е. Майната и малата България се оправи. Ние сме 6 милиона. Ако един българин мисли за двама още, няма значение дали сме цигани, дали турци, дали помаци и т.н. и т.н. Със сигурност се оправим, защото много пари изкрадохме от Европа. И все още те милионерите стоят тук, ползват си басейните, затоплят ги сега посред зима, коленни елхи, 5-6 коленни елхи, затоплен басейн, всичко окей, нали, отиваш го, цак, перчи са, нали, там, да си ибе майката, отиваш, пад, гмурка са водата ти и топла, нищо и минус 20 навънка. Да, ма, кой я плаща с топлата вода? Ако има как, и кайник ще изкарам у дома, минерална вода, да ми карате у басейна. Значи, ако не крадехме толкова много, ние до сега ще да бъдем на много по-високо ниво. Ние, румънците, значи, мерихме с тях, бяха по-прости от нас. Аз ходих, работих там 2 месеца, ами няма такова с нещо, че те хората си помагат. А ние тук сега, аз те дигам тебе на власт, ти гледаш да ме опъниш мене, да ме прасниш отзад тъй алката, да ми алка ги бил. Пъна са алката, ти взема паричките, пък и басанта у мамата, какво ще става с тебе. И почваме едни парцулени приказки тук. Вижте сега. Дайте да говорим по същество за нещата. Слънчетата у Индия ни интересуват. Нас ни интересува това, което е в момента в България и какво ни очаква. Така, избрахме ново правителство. Кой не са направили примерно? Айде да речем руснаците, айде. Паща на тях. Румънците, айде, да, имали сме там, обаче през турско робство 500 години сме се крили от тяхната територия, нали? Оттам вече отиваш за Цариград, на майка му за Путката отиваш. Тъй. Значи, ние първо не знаем езиците, но около нас. Значи Молдова, Румъния, български, даже и български не знаем, не мога да опишем като хората. Трябва да сме да учим английски. Абе, момчета, едно помните от мен, и момичета, и който ме гледа. Тая мисъл, която ще ви я кажа сега в момента, трябва да се набийте в главите и да си вадите изводи. И аз ще ви я кажа. Значи, ако искате власт, учете руски. Ако искате пари, учете английски. Какво ще рече това? Няма ли да е по-лесно, ако имаш власт, ти си най-голямата държава в света, няма ли да ти по-лесно да направиш пари? Отколкото първа да създаваш бизнес, да направиш някой лев, че тогава да придобиш властта. Аз за мен е по-добре да имам власт първо. Много по-лесно ще стане, без да си чукам кратуната отде да изкарам пари, имам власт, парите сами ще дойдат при мен. Проста работа. Да речем какво ще рече властта. Ще измислим един пример, да речем с цар Ивайло. Прямо представете си, ви сте един скъсан и беден българин като цар Ивайло, който е бил 3 дни голямите го убили. Сега, точно историята не я знам. Вие сте един прост цар Ивайло. Обаче в един момент българите решават, нали, так да те изберем тебе за цар. Там сме 20 селянина и решаваме, че Ивайло е най-умни от всичките, защото отгледал 8 свини, не 4 като мене или не 5. Ама Ивайло одил, нали, там ходил, тревали събирал, дали има повече декара земя или нещо друго, и изгледал 9 свини. Вижте сега, бройката вече такова от тия друго. Щом успял да изгледа 9 свини, аз съм изгледал 4 или 1 или 3, нали? Значи, аз съм следващата свиня. Първо, значи успея да отгледа и 10. По такава логика са разсъждали и баба ми, Бог да я прости, и дядо ми, дет не съм го виждал, Бог да го прости и него, нали? Така са разсъждали. Той що може да отгледа 9, значи то намерил, защото те са разчитали на един ресурс, примерно 10 дикара тост, 5 дикара оня, и нали, произвел, прямо хубава му измята, произвел и изгледа 9 свини. Значи по-умен. Или полил, или правил нещо друго, или ходил да тори.
Или краешките фашки ги фърляла на полето. Да речем и това е вариант, какво? И изкарал изгледа дейци. И хората го избират. Обаче болярите, богатащите, демек, нали, както са нашите американци в случая, нали? И болярите що го отрепали цяла царева, защото хората взели да проглеждат. Обаче те за 3 дена го ликвидирали. Има ли властта, има ли възможността, те парите са ги направили, докато са имали власт. И оттрепат човека и това е. Така ще стане и с нас. От нашите братя американци. Ще ни заличат. Така че тръгваме по един много оттрънлив път. Както винаги, нали, на грешната страна. Нали? Както винаги на грешната страна. Нито ни питаха за Европа, нито ни питаха за НАТО. Няма да ни питате за войната, дали искаме, дали не искаме. Всеки прави каквото си иска. И аз се замислям, дали наистина България трябва да има. Или по-вероятно, или е по-добре да ни изтрият от лицето на земята, защото ни управляват прости хора. Нас ни управляват боляри, рекетьори, чорбаджи и тем подобни простаци. Това оставям ви да го мислите. Мислете за най-лошото. Чао! А ако дойде добро, добре дошло. Няма да говорим. Чао!